Това няма да е нито първият, нито последният път, в който се сблъскваме с думички, които променят значението си, според това дали носят или не носят ударение. Такъв е и случая с ке, както беше и с си. Кога използваме ке с ударение? Във въпроси на първо място и ще го превеждаме като какво. Ке асес, какво правиш? Ке сесто, какво е това? В възклицателни изречения и ще го превеждаме като колко. Ке интересанте, колко интересно. Ке аборидо, колко скучно. Но също така в испанския съществува и ке без ударение. На първо място то ще се използва като относително местоимение и на български ще се превежда като който, която, което, които. Es la casa que quiero. Това е къщата, която искам. Съгласува се по род и число. На второ място ще го използваме при желания и пожелания. Que sean felices, да бъдат щастливи. На трето място, когато сравняваме предмети или хора. Елена е más alta que Ева. Елена е по-висока от Ева. И на четвърто място, когато ще го ползваме като за свързване в изречението. Pienso que es tarde ya. Мисля, че е късно вече. А сега опитай да дадеш пример и ти в коментарите.